Здравейте, колеги риболовци! Днес ми се искаше да поговорим на една тема, която е болезнена за всички нас рибари, които сме хора, които обичаме природата. Това кой е длъжен да чисти боклука след нас, като отидеме на пикник, на природа, на риболов, на каквото се сетите, на каквото се ходи и ходите. Винаги съм си задавал един въпрос: как можем да станем вече с сутринта, да отидем на риба, от вечерта да се подготвяме, да вързваме да къми, да ходим да пазаруваме с чанти, с торби, да се организираме с приятели, с познати. Но тук всичко е наред. Като отидем там, след примерно 5 часа нашо къмпингуване или няколко дневно, зависи кой какво практикува и обича, и след това да е бомба. Близките 50 метра да не може да се стъпи. Аз ще ви кажа моя личен пример. Аз какво правя, когато отида с приятели, с семейство на риболов. Обикновено като идвам, ако имам 10 или 20 боклука, които съм оставил, в една труба се събират и винаги си тръгвам с минимум 50. Това са кутии от цигари, това са кенчета, пликове от захранки, какво ли още не. И моя молба към вас и апел: не го правете, никой не е длъжен да чисти след вас. Не е приятно, когато отидем следващия път и местото е чисто, красиво е, има, примерно, особено ако има и някой решил да сложи кошче за боклук, ние сме длъжни да го сложим там. Не, че сме длъжни да си го съберем, когато тръгнем. Айде, колеги, събрахме багажа. Имаше брутална сука днес. Благодаря на Господ. Благодаря на вашите пожелани успехи за риболов. И имам апел към всички вас, колеги. От сърце ви моля, където и да сте, на свободно, на платено, просто си оставите чисто. Защото е много приятно и хубаво, когато си тръгнем от дадено място и то е просто ти прави кеф на душата, да е чисто и да е подредено. Ето ние какво правим, правете го и вие, ще е много по-хубаво за всички нас. Ето го местенцето. Ето събран багаж. Няма един боклук, нито фас, нищо няма. Ето гледайте, целият бряг. Няма нищо. Това е, приятели, желаеме сука на всички вас и много риби. Пазете чисто, моля. Всичко най-добро.